Ето сме на събитие на Европа на суверенните нации. Какви са основните приоритети през следващите години, както пред партията, така и пред парламентарната група? Бих ги разделил на два вида. Първо, по отношение на партията, чисто административно, ние трябва да изградим в пълна степен административният капацитет. Трябва да стабилизираме максимално това, което създадахме като група и като партия. И днес се случиха много добри неща в тази насока, защото приехме още два нови члена, които се присъединиха към семейството на Европа на суверенните нации. Това означава, че ние сме много по-стабилни и нашето семейство расте и че намираме много съмишленици, които разбират проблемите пред Европа по начина, по който и ние ги разбираме. Аз вярвам, че този процес ще продължи и в следващите месеци, така че очаквам семейството на Европа на суверенните нации да продължи да се разширява, което е изводът от днешното събитие. Според вас, кои са най-големите предизвикателства в момента пред Европа? Сигурност, миграция, икономика? Кои? Точно така. И трите са много важни. Бих добавил и демографията, защото демографията на европейския континент е много лоша. Тя се прикрива под давлението, под цифрите, които ни дава легализираната миграция и получаването на паспорти от мигранти. Но това не е решение на демографския проблем в Европа, а той е много сериозен. Но вие правилно диагностувахте, икономиката е в много лошо състояние. Миграцията си е постоянен проблем с различен интензитет, сигурността. Има две войни, едната отпитва на нашия континент, а едната в съседство, които са много, бих казал, имат много силно влияние върху Европа като цяло. Така че проблемите са много. Аз бих споменал и много силната бюрокрация и затормозяването на икономиката от много правила, от много бюрокрация. Европа има нужда от опростяване, има нужда да направи предприемачеството много по-лесно, за да може да са конкурентни на другите страни от целия свят. Защото виждаме, че европейската икономика продължава да се свива вече десетилетия и тенденцията е много устойчива и губи конкурентност. Това е сериозен проблем. Европейският съюз като цяло трябва да намали идеологизирането, защото много се идеологизирал. Трябва да се върне към икономическото начало и да направим така, че да сме успешни икономически. Това е изключително важно, защото в момента ние губим икономически капацитет. Един такъв въпрос. Как ви оценявате ролята на националните парламенти на държавите, които са част от Европейския съюз, спрямо европейските институции? Полезни, разбиращи, работещи или пречещи? Това са два различни свята. Има една тенденция, която бих отчел последните десетилетия, че всъщност се прехвърля права от националните държави към наднационалните институции, като Европейския парламент, Европейската комисия най-вече, Съвета на Европейския съюз. Така че това е една тенденция, която ние наблюдаваме, но това са два отделни свята. Аз не бих казал, че има някакъв голям принос от страна на европейските национални парламенти към това как работи, примерно, Европейската комисия или европейските институции като цяло. И последен въпрос. Какви са отношенията на вашата политическа партия с останалите групи в Европейския парламент? Ние винаги сме отворени към диалога, винаги сме го търсили, винаги сме призвавали за това. И аз в моето качество на председател на Европа на суверенните нации и заместник председател на групата, винаги съм бил отворен за диалог към всички. И за да прокараме нашите решения, може да намери подкрепа в различни групи, дори когато там тя не е очаквана. Дори тя най-малко очаквана, сме намирали подкрепа. Така че един политик, аз вярвам, трябва да е отворен за диалог с всички. И сега най-добрите резултати на своите позиции. И от позицията на този съмит, на който сме в момента, вашето послание към всички европейски граждани, към всички ваши последователи? Проблемите са решими, няма нерешими проблеми. Всичко е в наши ръце. Европа на суверенните нации го доказва. Ние поехме по един много труден път. В началото никой не вярваше, че ние ще стигнем до тук. Никой не вярваше, че ще успеем да създадем собствено семейство на европейско ниво. То е факт. То не само е факт, то се разширява. И то се разширява, но и намира решение на проблеми, въпреки че все още е най-малката група на ниво Европейски парламент. Много решения успяхме да защитим и да прокараме, които са в наша полза, за които сме се борили и вярваме, че са за доброто на Европа и на европейските държави и граждани. Така че няма невъзможни неща, просто е необходима много работа.